Приятели, здравейте! Намирам се край село Белица, община Лъки, и тук ще ви направя свидетели на един много красив водопад, който се намира на около километър след селото, посока село Загражден. Водопадът се казва Гюмбюртията и най-вероятно това е някаква производна дума от място, което бучи, което шуми. И просто местните хора са го кръстили така. И трябва да ви кажа, че има няколко различни интерпретации, Гюмбюрджията и така нататък, които може да прочетете в интернет. Не, Гюмбюртията е правилното название на този красив водопад, който се намира на река Белишка. Искам да ви покажа тук от пътя. Вижте как буквално пласт от пръста се е отронил и тези дървета, които са паднали над реката. Отгоре минава камион, който отива да си върши работата по гората. Сега тук съм внимателен, защото пътеката е доста стръмна. Освен това минава през камени пасажи. Тук скалите са изумителни. Просто е нещо невероятно. Виждате всички тези камъни, които са се отлюспили буквално от скалите отгоре. Чувате вероятно вече шума на водата. Си гледам в краката, защото в крайна сметка е важно да не се хлъзне човек и да се слагам така пръста. Ето красивата река Белишка, която е обагрена с есенни цветове в последни моменти, и ще ви направя свидетели със съспенс и изненада този красив водопад. Водопад Гюмбюртията край село Белица, община Лъки. В интерес на истината няма много вода, което е очудващо, защото все пак преди 2 дни много валя, но все пак водният път е напълно достатъчен да се насладите на тази красота, на това равно хубаво пространство пред водопада, което ни дава и прекрасна възможност за снимки точно отпред с красивите багри и цветове на Белишка река. Поздрави от водопад Гюмбюртията край село Белица, община Лъки.